de moi. Jesus Christos, aleluia. Cora con slava, potenzi si univoli, poriata za silva, i se izmorjava. Cora papa, potenzi si univoli, aleluia. Aleluia. Poriata za silva. Isuse, ne ostavljaj ti da potane korava, tova bezdano more. O tako Isuse, ne ostavljaj ti da potane korava. Korave, na teb govorja, slušaj me vinagi, šte te opazja, slušaj me korave, na teb govorja, slušaj. Як шукар кангері, моліся ля маме, та й тут і ня на мен, анде суне стене вла, кангері текера. Ajde se posavore zajedno. Blagodat. Kaj tudi nja na meni suse, jak šukar kanjeri. Blagodari nas tu kjenema, kaj nam ukljena. Як шукар кангері. Алелуя. Да бъде Господ благословен. Слава на Господа. Знаете ли колко бях радостен, като вие всичките станахте и всичките бяхте усмихнати? Така иска Господ. Да забравиш проблема си и да дава слава на Господа. Бъдете благословени в името на Исус Христос. Бог да благослови Ванчо. Алелуя. Господи, благослови църкво. Алелуя. Така, аз ще помоля брат Гошо. Гошо, ала братко, Бог те благослови. Сподели се с църквата.
Радвам се, че сме едно семейство. Ще бъда кратък. Обичам ви, Господ ви обича. Благодаря на Бога, че благополучно сме пътували пътуването до Видин. Да се наричам тази църква и също моята църква. Аз съм от вашето семейство. Благодаря на Бога, че сме едно семейство. Най-важното, но дано един ден Господ да възкръсне във всяко едно сърце, за да се срещнем лице с лице с Господа. Благодаря на Бога, че имам прекрасно семейство. Моя брат пастора, знаете го, и моя син Краси, благодаря за него, че го гледам тук да помага на моя пастор. Благодаря на Бога, че жена ми дала такова прекрасно семейство. Сега чакам 13-тия внук. Нека и вас да ви достигне тази радост. Така също аз благодаря на Бога, че с братята се намирам и моя брат Краси тук. Нека Бог да го благослови. Той за първи път идва. Но нека това идване в неговия живот да направи един духовен живот в неговия живот. Бъдете благословени. Халелуя! Господи ни благославя църкво. Амин. Така, тук ме е брат Краси. Стани, брат Краси. Ела, може ли да дойдеш тук, брат? Ела, брат. Може ли да ръкопляскаме на Господа? Халелуя! Това е един прекрасен човек. Има една прекрасна майка. Сестра. Сестра е да. Един прекрасен уникален човек. Той идва за първи път тук. Няма да е за последен, пастор Чани, вярно е. Аз искам Краси, каквото чувствам сърцето си. Искам Краси да бъде изпълнен и да се ходи изпълнено тук. Това, което взима с радост, да го предава с радост. И Бог да извърши, Бог да извърши неочакваното в живота. Той, ако това никога не го очаквал, Господ да направи неочакваното в живота му. Защото ние вярваме в неочакваните неща. Бог да сбъдва и да благославя нещата. Алелуя. Нека Бог да ни благослови, брати и сестри. Много съм радостен, че съм край вас. И ви познах чрез Исус Христос. Нека Бог да ни благослови. Амин. Аз нищо не чух. Бог да те благослови, извинявай. Добре. Краси е мюсюлманин. Той е бил. Обаче сега Господ така го хвана, че алелуя, че сега е християнин. Краси, ще изпеем една турска песен за тебе, брат. Може ли? Сега ще изпеем една турска песен. Пастор Чани. Калас Катерин. Алелуя. Малаха, малаха. Прагма бизи сембурда. Неговото семейство, Бог да го благослови. Земурна, о, Алакъм, Алакъм, Албизи се на няна. О, алелуя, алелуя, брат ма бизи се мурда. О, Алакъм, Алакъм, Албизи се на Право да ли цитирам думите? Алелуя! О, алелуя! Алелуя! Брак ма бизин се бурга. О, алакъм, алакъм, ал бизи се на няна. Алелуя! Отново! О, алакъм, алакъм, брак ма бизин се бурга. О, Албизи се на няна. О, алелуя, алелуя, брат ма бизи се бурда. О, алакъм, алакъм,
да бъде Господ. Понеже знам, че той, който, понеже знам, че този, който е възкръсил Господа Исуса, ще възкреси и нас заедно с Исуса Христа. И след броени минути ние ще излизаме навънка и преди да излизаме, тук ще си честитиме, че Исус е възкръснал. И нека всички ние заедно да възкръсваме с нашия Господ Бог Исус Христос. Окей. Дай, бископе. О, брат Стоян, той ми е в Виена. Да, Бог знае защо не е дошъл, той знае по-добре. Да, брат Стоян ми е слабостта, нали? Но ние с него добре се разбираме. Няма страшно. Бог да го благослови. Още няколко минути имаме. Аз искам да се молим за църквата. Позволяваш, епископе? Пастор Тони, удобно ли е? Нали като главен епископ? Ще помоля живата църква да се изправи. Алелуя. Ей! Бореца го не го виждам отвънка. Имаше един борец тук от отвънка на вратата, с една чанта, имаше дънки, дисколът. Няма го тука, нали? Тука е, нали? Стой там, братко мой. Стой там. След малко ще започнем с тея. Да се бориме. Алелуя. И най-маден ласот е давто. Чуй, борец. No más odav tu si moro i lo de la. I najmade vlaso te dav to. No más odav tu si moro i lo de la. Чурата в помене, чурата с тярила ме, чурата в помене, чурата ваша ласта. Извиняй, брат Буни. Dato ma so da tu si moro i lo della vina e madeo la so te dato tu ma so da tu si moro i lo. Чората в помене. Айде всички. Чората с тярила ме. Чората в помене. Чората с тярила ме. Rabashera masaida. Da, Господи, тук съм за да те издигам. Тук съм за да те прославям. Тук съм да казвам твоите дела, Господи. Тук съм, Боже, да направиш това, което ти искаш, Господи. Знам, че няма да се тръгна от тук, докато ти няма да ме благославяш. Няма да те оставям, докато ти не ме благославяш. Шераба. Чидрана.
što nje su strajela demande ci darà. Što nje su strajela demande ci darà. Visoko djavela mene star, da mu sustrajela demande ci darà. Ci darà. So godiamela benestar damo pra. Sustrajela demande ci darà. Što mi je sustrajela demande ci darà. So godjavela beleza damo pravo. Ima devla so te tahtu, no ma so tahtu si moro ilo devla. Ina ima devla so te tahtu, no ma so tahtu si moro ilo. Chorate a volto a me de a Canada. Chorate saciare la me. Chorate a volto a me de. Chilava bicho, cheira bata santa la machina. Raba scenda la massanda. Never do se la rechei da fai de Jesus. Cheira bata santa la bascherda la massai. Raba scherda la massanda, Jesus.